се окаже точен. За щастие ударът му излезе в аут. Опасност пред вратата на Дюделанш. Центриране. Справя се там Румен Ней с тази ситуация. Оставиха топката футболистите на Дюделанш. Опасност, удар и 1-0 за състава на Лудогорец. С номер 9, ако не се лъжа, Роман Безек е точен в тази 51-а минута. Точно така, словенският футболист Безек възползва се по страхотен начин от разбъркването. Бе изведен от Ешпини. Ето още веднъж виждате лошата намеса на Клейтън Морера, който остави топката. Страхотно подаване там, ако не се лъжа, на Йордан Минев беше това. И след това невероятен завършващ удар от страна на Роман Безек. Победи с 3-0, така че се очертава наистина едно изключително дерби в третия предварителен кръг на Шампионската лига, където сега опасност Тюрпел, удар на Тюрпел и 1-1. Ето, че Дюделанш стигна до попадение. Уважаеми зрители, Давид Тюрпел бележи в тази 80-та минута на двубоя. Този гол е направо приет като не знам. Давид Тюрпел бележи в тази ситуация. Ето виждате неразбирателството в отбраната на Лудогорец. Успя да се освободи от Козмин Моц.